Какво е това събитие, какво е за вас, каква е организацията и какво ви костваше всичко това, за да го организирате? Добър ден на всички зрители. Приветствам ви на чешки целодневен фестивал. Това е една реклама на Чешката република. Така го обмислихме. Искахме да припомним, че има и текущото председателство на Чешката република в Съвета на Европейския съюз и да направим едно такова представяне на Чешката република като държава с богата култура, интересно място за пътуване и също така да поканим хората да опитват малко чешки специалитети. Какви са проблемите, пред които сте поставени в момента, пред които Европейския съюз е поставен в момента и как се справяте с тях? Благодаря за въпрос. Естествено проблеми има в момента доста. Има проблеми главно в областта на енергетиката с високите цени на енергия, с доставките на натурален газ, които в момента се решават. Вчера беше среща на високо ниво в Брюксел на министрите на енергетиката и да разберем за едното решение, единствено решение общо на Европейския съюз. Освен това, естествено, продължава конфликт на Украйна и там се опитваме да намерим начин, по който да продължаваме с подкрепа на Украйна и до решаване на този конфликт. И освен това се опитваме да повишим, както беше един от нашите приоритети, киберсигурността и изобщо устойчивостта и сигурността на Европейския съюз и неговите институции. Така че това са в момента проблемите, които решаваме най-много. Справяте ли се с тях? Успявате ли да ги преборите, специално конфликтът с Украйна? Как стоят нещата там в момента? Да, надяваме се, търсим решения. Това, което е основното е, че трябва да намерим общи решения за целия Европейския съюз и да поддържаме единството в рамките на Европейския съюз. Това е всъщност актуално по енергетически проблеми, а пък и по Украйна също има санкции, които са отговорени от Европейския съюз. И сега продължаваме да намираме пътя, по който да подкрепим Украйна и да стигнем до решение, което да е подходящо главно за Украйна. Добре, благодаря много. Почистването на планетата, който забележете, планирани са едни от най-големите почиствания на речни горета, тема, която е много наболява в момента. За първи път ще се проведе акцията почистването на хубаво част. Днес тук сме представили Шкода Еняк в версията с 60 кВт-часова батерия. Тя се предлага и с 80 кВт-часова батерия, изцяло електрически автомобил, поддържа бързо зареждане. Също така с нея може да изминете и доста дълъг пробег, порядъка на 450 до 500 км, без да се притесняват. Бъдещето е близко, определено. Ако сме тук и се забавляваме, то има няколко причини. Движението носи със себе си свобода. Заедно можем повече. Препоръчате, имаме и тетрадки за първи клас, много красиви, може да ги пипнете, да ги видите. Ми напиши, аз това ще кажа, че само да Това беше от нас тук днес с мен Розария Камбурова.